Здравейте, уважаеми зрители на Music Space TV! Намираме се на Витоша, където се състои Open Air Air Dance. Много хора се забавляват, танцуват. Обстановката е наистина нагорещена, всичко е прекрасно. Нека видим какво се случва сега. Често мен всичко ми допаса природата, стига да е музика, така че по-точно гола транс ми харесва. Харесвам природата и ми харесва песни между мен. Много добре като за българско изпълнение.